Фамилният бизнес не е просто компания. Той е дом. Място, където се срещат миналото и бъдещето. Там, където спомените ни се преплитат с мечтите, а усилията с обичта, която ни събира около една и съща маса. Това е история, написана с доверие, с ръце, които работят заедно, с погледи, които се разбират без думи, с вяра, че всяко действие носи смисъл и продължение. Доверието е нашата основа. Без него нито една история не оцелява. То е тихият договор между поколенията, че ще продължим да пазим името си, честта си и мечтата си. Откритостта е начинът, по който се свързваме. Да слушаме без да съдим, да споделяме без да се страхуваме, да учим един от друг и да се развиваме заедно. Само когато сме открити, можем да растем като семейство и като хора. Участието е пулсът на нашето единство. Всеки има своето място. Бащата, който предава опита си, детето, което носи нови идеи, екипът, който вярва и стои рамо до рамо с нас. Когато вървим заедно, постиженията стават по-смислени. Поверителността е знак на уважение. Тя пази това, което е най-свято. Нашето доверие, нашите тайни, нашето семейство. Някои неща принадлежат само на нас и точно в това има красота и сила. Уважението ни кара да се спрем за миг, да благодарим на онези, които са започнали пътя и да вдъхновим тези, които идват след нас. То живее в малките жестове, в думите, в начина, по който се гледаме и си вярваме. А професионализмът, това е лицето, с което излизаме пред света. Нашата почтенност, нашият почерк, нашият пример. Защото за нас работата не е просто задължение. Тя е продължение на нас самите. Внимателно, отговорно, с любов и отдаденост. Днес знаем, че носим отговорност. Към семейството, към хората до нас, към бъдещето. Да съхраним това, което е създадено и да го предадем нататък. По-добро, по-силно, по-честно. Фамилният бизнес не е просто структура. Той е общност, в която доверието вдъхновява, уважението ни води, а професионализмът ни издига. Това е нашият начин да оставим следа, нашият почерк във времето. Защото това е повече от бизнес. Това е нашето семейство, нашата мисия, нашето бъдеще.